Здравейте, банда! Как сме, що сме и къде сме? Днеска ще ви покажа как се тегли кар паркинг за компютър. Всеки път ме питат хората в лайфовете как се тегли кар паркинг, как се тегли, но сега е момента. В Google ще потърсим Momo Player. Momo Player. Пият ни вебсайт. Има сумата програми, дет може да си теглиш кар паркинг, но аз лично ползвам Momo Player. Знам, че има и BlueStacks, LD Player и т.н. Отваряме инсталацията за Momo Player, цъкаме Install и чакаме да се инсталира програмата. След като се отваря програмата, чакаме. Сега ще ви покажа някакви неща, някакви настройки, де трябва да си направите преди да играете кар паркинг, да ни лагва. Вие като почвате няма да има кар паркинг тук, защото аз съм си го инсталирал вече. Това не е Google Play, както виждате. От тук не са тегли. Трябва да цъкате тук и тук си имаме Play Store. Тук си правите акаунти и т.н. От мен съвет, не дайте давате истинският ви имейл, да не стане после как сме, що сме и къде сме. Хоп. И хопа. Сега, както виждате, цъкаме върху вулкан. Даваме го на High. GPU-то го даваме Optimal. Force Use, не знам си какво там, On. Правиме. Абе, вземете просто скриншот и го направете, както съм го направил тук. Даваме го на това. 120 FPS не можа да го оцеля, няма нищо. FPS Counter, Vertical. Такива, така, всичко тук както трябва да си е. Тук както трябва да си е. Той го давате на High, между другото. И правите рестарт на програмата. Как се прави, то автоматично ще ви излезе, че да има рестарт. Сега, тези настройки може пред тебе да бачкат както трябва, може и да не бачкат. Трябва да си играеш с настройките, че да може да видиш дали пред тебе ще бачкат. Даваме настройките Graphics. Той усилваме Frame FPS-а. Тук вече ти трябва да си играеш и в момента, както виждате, си върви нормално. Сега най-важният част, как се прави контролерите. Цъкаме върху клавиатурата, даваме на плюс, цъкаме дясно на мишката, Tap Spot и си избираме вече кое как да е. Хоп, хоп и цъкаме Save и в момента си караме. Ако ви хареса видеото, ударете по един лайк, абонирайте се и пишете един хубав коментар и до нови срещи!